Здравейте, приятели! В днешното видео ще призоваваме Тунг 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 Сахур в 3 посред нощ. В момента се намираме в един от градските паркове, където легендите гласят, че обитава Тунг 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 Сахур. Предлагам да отидем да разгледаме територията, на която ще можем да го извикаме. Следвайте! Тук е позрително тъмно. Идеално място за викане. Тунг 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 Сахур. Виж, това е бутилка на една от жертвите на Тунг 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 Сахур. Призоваваме, трябва да извикаме 3 пъти Тунг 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 Сахур. Готови ли сте? Да. Започваме. Тунг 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 Сахурела. Тунг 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 Сахурела. Тунг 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 Сахурела. Тунг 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 Сахурела. Ало? Тунг Тунг ще те намери скоро. Наистина ли? Затвори. Чуйте тези звуци. Ами пак. О, не. Има ли нещо? Не. Ако искаш да се отдалечим малко. Защо? Какво става? Притеснявам се. Стой! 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 За те!